Здравейте, чувате ли ме добре така? Защото леко кънти, важно е да се чуваме добре. Чувате ли ме отзад? Добре. Виждате ли? Виждате? Окей. Okay. Добре. Само да продължа това, което Петър каза. Той каза, че за добро домашно образование трябва да има добро семейство. Според мен за всякакво образование на децата, дори да се учат в училище, пак трябва да има добро семейство. И най-уникалните учители да имат в училище, и най-уникалното училище да имат, ако се преберат вкъщи и родителите се карат, псуват и си говорят всякакви глупости, детето според мен най-много учи вкъщи, както и вие сте разбрали, така че изключително важно доброто семейство за мен. Сега, на мен ми предстои също да правя семейство, така че ще се уча от вас. Така, преди няколко седмици се разглеждам из сайта и попадам на следните коментари. Дарине, аз ще бъда на конференцията за домашно образование, ще може ли да взема автограф? Като те видя, ще дойда при теб, да знаеш, че съм много нисък, с голяма коса и съм домашен ученик. Сами ела тук. Преди малко се запознахме с него. Няма голяма коса, аз го питах къде е, що се е постригал? Защото имах състезание и да съм по-страшен. И какво състезание? По тайкуандо. Ехе, били ги? Ами, то беше държавно състезание, но аз не бих, но беше много забавно и научих много неща. Супер, супер. Да спортува здраво, освен че учиш, нали? Да. Добре, искам да ти подаря една такава тениска като моята. Благодаря. Пише, че си малък тук, обаче по-малка нямам тая като моята, но ти стане. Пък и ще порасне скоро, нали? Да. Добре. Със Сами от време на време много пъти сме се писали в сайта, гледа всякакви неща, коментираме, казва си забележките, много помага, така че голям фен съм ти, да знаеш. Сега се запознахме вече и на живо. Дай пет. Сега, преди малко се запознахме с Павел, който е син на Петър. Ела тук, с теб сега ще направим една демонстрация. С Павел е на 9 години. Преди малко се запознахме, едно от 10-те деца на Павел, както разбрахте, 4-те. Като се качахме надолу, като идвахме преди малко, началото ни посрещна и тук пише фамилията. Виждаме една фамилия на втория етаж. Дете същата фамилия, на третия същата фамилия, четвъртия същата фамилия. Тук ни посрещат отново и отново. Така че това се казва работа. Ще се учим. Така, сега, с теб ще направим една демонстрация. Ще ти кажа после защо. Ще ти пусна един откъс от едно видео. И после ще питам един-два лесни въпроса. Нали? Добре, обърни се насам, за да можеш да гледаш, да може да се чува. Аз само да видим. Чакай, само секунда, ще го увелича. Здравейте, сладури и сладурки! Продължаваме нашето чудно пътешествие в страната на нашата трети клас. Като в днешното видео ще се запознаем с кривия и правилния. Виждате колко е щастлив шакар, т.е. това ще доволим, че се прави толкова добре. Ще продължаваме кантатът и да следваме заедно на тези три интересни линии. Първата линия ви даде няма начало, няма и край, една права линия и тя се нарича точно права. Тази, която е натрупена, нарича на вълнички, наричаме крива или многообразна линия. Тая ще оставим за сега. Добре, сега, ако начертаем едно такова нещо, това как се нарича? Чакай да дойда до теб да се чува. Права линия. Добре, а това? Вълнообразна. Добре. Така, сега, ако вземем една друга по-практична ситуация и да кажем, че пътуваме с самолет двамата от София до Бургас. Ти в кой самолет искаш да си? Кой като цвят? Синия. Синия. Добре. Аз съм в черния. Аз тръгвам и пътувам отгоре, а ти така отдолу по този начин. Ако ги видим още веднъж, така, те ще направят такива линии. По този начин се движат самолетите. Коя линия, как се казва? Първо, кафявия самолет минава в
Синя е много по-вълнообразна. Супер. Добре. Виждаш колко е лесно, нали? Още едно видео сега ще пусна и пак няколко въпросчета. За те, които получават на други вещества, направят Добре. Сега, ако имаме такава ситуация в природата, кой кого ще изяде? Тигъра сърната. Добре. Още? Сърната ще яде ли някого? Не. Сърната ще може ли да изяде някого? Не. Това, тук това отдолу е трева, може би не изглежда много като трева. Да. Какво ще стане? Сърната? Ще похапне ли? Да. От тревата? Да. Добре. Тоест, тигъра ще изяде сърната, въпреки че те не живеят много, много близо един от друг, ама така е сега на картинката. Сърната ще изяде тревата, нали? Добре, а тук кой кого ще изяде? Човека зайците. Добре, добре. Зайците? Зайците ябълките. Зайците, ябълката. А човека друго може ли да изяде? Да. Какво? Ябълката. Ябълката. Добре, т.е. човека може да изяде както заека, така ябълката, а заека ябълката. Добре, с теб сега виждаш колко лесно се получават нещата, обаче направихме един голям грах. Защото ти по принцип, ако си сега в училище, трябва да бъдеш, завършил си се едно втори клас, ако си в училище. Обаче тези неща, които ги гледахме тук, те са за трети и четвърти. А ти не трябва да ги знаеш още. Разбираш ли? Така че бързо отивай и да не скривай се някъде, да не те разберат, че ще стане лошо. А така, по-бързичко. Това, което се случва в училище в момента е, според мен, едно от нещата, които трябва да се променят, така да го кажа меко казано. В момента слагаме едни деца в едни такива колички, им казваме, вие сте във втори клас, вие трябва да знаете това и нищо повече. Ще знаете нещата за трети и четвърти клас само след една година време. Не ограничаваме учениците на база на знания, не ги разпределяме на база знания, а на база време, което трябва да измине. Това според мен не е правилно. Защото такива много деца, като Павел и други, те са супер талантливи и когато ги поставяме в едни такива рамки, те губят и не може да се развиват. Домашното образование ви дава точно тази свобода да развиват децата си по начина, по който те искат с тяхното темпо, без никакви ограничения. Това с количките е логично до някъде. Около 1800-та година, знаете, тогава е била индустриализацията. И тогава са се събрали хората и са си казали, ние в момента какво имаме? Имаме фабрики с поточни линии и на тези поточни линии ни трябват хора, които да не са кой знае колко умни, но да извършват едни и същи дейности постоянно. Как можем да произведем такива хора, които да не се отличават, няма нужда да са някакви страшни специалисти, но да правят едни и същи дейности постоянно? Ами правим такава образователна система, вкарваме ги в такива колички. Те всички трябва да са равни, изпълняват нещо, научават, отиват следващия клас. Отиват следващия клас, след това излизат и са подготвени за нашите фабрики. Тогава това е било гениална идея и е работило чудесно. Сега обаче нещата са много различни. Сега, ако питаме някой работодател какво търси, едва ли ще каже, искам да ти видя оценките по биология, по математика, да ми кажеш откъде имаш диплома и така нататък. Всеки търси човек да има качества, да е супер добър в нещо, да е креативен. Тези неща не съм сигурен, че точно в тази система, която е в момента, могат да се тренират по най-добрия начин. От 1970-та някъде има компютри.
Един от начините да се тренира тази индивидуалност за всеки един човек е за всеки човек да закачим учител. Това ще бъде възможно най-добрия вариант. Учителя с конкретно с нуждите на всяко едно дете го обучава, проследява му напредък. Това обаче е скъпо, непрактично и няма как да стане. От 1970-та, след като се появяват компютрите, това става малко по-реалистично. Но все пак не се намира начин как да стане това персонализирано образование. Това е възможно единствено след около 1990-та, когато се появява интернет. И комбинацията на компютрите с интернет дават възможност всеки един от всяко едно място, абсолютно персонализирано, да получава това, което има нужда. Направени са изключително много изследвания по цял свят, хиляди са вече изследванията. Тук едно конкретно от MIT цитирам, че резултатите от онлайн обучение са или толкова ефективни, или дори по-добри от обучение в традиционна класна стая. Тези експерименти са правени по много точно научен начин. Учител обяснява нещата в класната стая, тестват се учениците, след това учителя се записва и ги обяснява с някакво видео онлайн. Пак се тестват учениците, резултатите са сходни или по-добри за онлайн курсовете. Така че в целия свят е бум на онлайн платформи с видео уроци, упражнения, всякакви такива неща, които да се ползват както за домашно образование, така и в училище, навсякъде. Това, което ние правим в сайта Уча се, е видео уроци, които са кратички, около 10 минути и съдържат всичко най-важно по дадена тема, която трябва да знаят. Гледат видео урока, след това отиват и веднага правят упражнение. По този начин веднага можеш да тестваш дали си научил нещата, дали си ги освоил. Въпросите, които правим в упражненията, не тестват само дали са запаметили някаква информация. Голяма част от въпросите тестваме как могат да се приложи това знание на живо, защото това е най-ценното качество. Дали нещо са научили в урока, окей, важно е, но дали могат да го приложат в конкретна ситуация от живота си, това е пъти по-важно. Така че това тестваме с тези упражнения. Аз като бях ученик, винаги съм бил пълен отличник, обаче някога ми се случваше, уча много вкъщи, нали, чувствам се, че всичко съм научил вече и като отида на училище, все ми се пада нещо, което съм пропуснал. Много ме беше яд и искам това да го спестим на учениците сега и на всички хора, които се обучават по някакъв начин, за да няма пропуски. На въпросите, където се отговаря неточно, с един клик, без да ровят из цялото видео, с един клик ги препращаме на точния отказ от видеото, където е загатнат отговора или е обяснена тази теория, за да може ученика веднага да си попълни пропуска. И по този начин целта е всеки да бъде перфектен и да няма пропуски. Благодарение на това, че е платформа, автоматизирана, всеки може да проследява прогреса си и да вижда докъде е стигнал. Като резултат след упражненията, всеки може да види как е освоил дадено знание или дадена компетенция. Това скоро го въвеждаме и в случая на един ученик, когато учи, прави упражнения, вижда тези резултати. Това е една мозайка на всички знания, които ученика трябва да натрупа, да кажем, по математика, трети клас. Ако вземем тук едно конкретно знание, това е таблично умножение с числата до 100, т.е. дали може да умножава до 100. Той е бил тестван с различни въпроси, видян е резултата и излиза, че това умение го може от 4 степени на трета. Тоест нужно е още малко упражнението, за да покрие тази част. Ако вземем тук друго знание, тук той се справи абсолютно перфектно. И така всеки ученик, всяко семейство може да проследи как напредва детето и дали усвоява този материал. Това смятам, че е важно, защото по този начин, първо за лична мотивация на самите ученици, да виждат как като учат се развиват, а и за самите семейства, защото виждат, че усилията, които влагат, имат резултат. Измерим. В сайта имаме такива видео уроци и упражнения по всички предмети и класове. Всички предмети, всички класове, допълваме ги още постоянно. В момента има над 4000 видео урока вече, които са направени от нашия екип. И това представлява, ако натрупаме всички учебници една огромна камара от 1 до 12 клас по всички предмети и всички класове, тези 4000 видеа представляват 96% от цялото съдържание, което се учи в училище.
Тоест много скоро те имаме всичко под формата на вида. Едва ли тези вида, всичките са най-уникалните на света и най-перфектните, не смятаме това, но те се дават една добра основа на вас, семействата, да допълвате, да им дадете друга книга, която да допрочетат. Те дават основа и запалват интереса на децата, защото са направени за тях на разбираем и интересен език. Видеята са изгледани вече близо 11 милиона пъти, като това е станало от благодарение на разпространението на останалостта. Не сме правили до сега никакви такива рекламни кампании и така нататък. Решихме да вложим абсолютно всяка една стотинка, която имаме в самия продукт. По-добри видеа, по-добър продукт, упражнения, по-голям екип. Защото смятам, че когато направим нещо качествено, хората си го намират и си го разпространяват от останалостта. За да се ориентирате как се развива интереса към такъв тип образование в България, тук сега са изгледаните видеоуроци, надявам се да виждате отзад. Тук са изгледаните видеоуроци, това е февруари 2012, когато учи се започна и през една година отдолу са точките. Ето ги така се развиват. Тоест в момента са близо 11 милиона, преди една година бяха 3 милиона. Все по-голям интерес. 300 000 регистрирани ученици, учители, родители и студенти. Пак, това е от останалостта, тези хора са проявили интерес към това нещо. И ще ви кажа защо, в края на презентацията ми, защо тези числа за мен са изключително важни и смятам, че за всички нас трябва да са важни. Пак, за да се ориентирате как се е развивало във времето, същата графика, регистрираните потребители, ускорява се като цяло интереса към такъв тип образование в България. Уроците се ползват изключително много в къщи, предимно в къщи се ползват от ученици като вашите деца, които са тук в къщи или ученици, които ходят в училище и разбрали недоразбрали в училище, изглеждат урока, научават си и по този начин разбират и се мотивират да учат. Ползват се вече много и в училище, което е много обнадеждаващо. Учители пускат видеата, прожектират, така че часовете стават много по-интересни, дават на пауза, говорят с учениците. Това прави часовете много по-разбираеми и много по-интересни. Екипа ни, важно е това да се каже, защото вече сме около 40 души. Огромна работа е това цялото нещо. И за да се направи един такъв сайт като хората, за да може учениците да го ползват, да го обичат, да разбират нещата, най-важното нещо е учителите, които се включат в него. Учителите, които са в нашата платформа, са едни от най-вдъхновяващите хора, които съм срещал. Те работят по 15 часа, наравно с нас. Голяма част от тях ходят на училище, връщат се, след това се раздават изцяло, работят до един часа с нас наравно. И тези хора никога не са се оплакали дори за момент. Тук е Христина от нашия екип. Тя е от Хаскъл, специално е дошла. Специално дойде, за да се запознае с една част от вас, изнадаме и мен. Така че в екипа ни са вдъхновяващи учители. За мен най-добрите учители са не най-големите професори на света, които може да ти напишат 50 уравнения по всякакъв начин, а хора, които могат да те вдъхновят, да те запалят по даден предмет. 40 души сме и се разрастаме все повече. Събираме се от време на време, комбинация от хора с различен профил. Оказва се, че понякога дори хора без да имат учителски стаж, без да са завършили педагогика, също по изключително добър начин преподават материал. Така че не търсим пак учителите, които се включват, никога не ги питам откъде имаш диплома и имаш ли 50 години стаж. Това е, нали, последното нещо, по което се интересувам. Така, числата, които споменах, на мен ми отговориха на три важни въпроса и имаше три мита, които върлуваха, когато започнахме да правим Учи се. Голяма част от хората отначало ми се смееха, дори близки хора са ми се присмивали, кой ще ти гледа тия видеа, кой ще ти ги ползва. В България образованието не е ценност. Кой ще ти гледа видеа, никой не би се интересувал от това нещо. Ценност е. Ценност е, тези резултати, които ги има тук, тези числа, те не лъжат.
Те не лъжат. Ако направим една анкета и питаме всички в България, за теб ценност ли е образованието, ми повечето ще кажат да. Но те не го осъзнават, че за тях не, например. Най-добрата анкета е да се направи някакъв продукт и да се види интереса на хората към тях, без да се прилъгват с рекламни кампании и така нататък. Когато хората проявяват интерес, тогава означава, че нещо е ценност. 300 000 регистрирани и добра част от тях си вземат абонаменти, за мен означава, че това е ценност за тях. Втория мит. Българите не са готови за алтернативни форми на образование. Страшна глупост. Страшна глупост. Българите търсят всякакви възможни начини, благодарение на това, че образованието им е ценност, да образоват себе си и децата си. Естествено, не всички, но масовост, този мит е разбит. Българите са готови за алтернативни форми на образование. И всички други хора, които ще правят и други продукти, след уча се, ще развиват този пазар и след 10 години това ще е едно от най-нормалните неща в България, да се учи по всякакъв начин. И третия мит, учителите не се интересуват от иновациите в образованието. Отново страшно голяма глупост, върлува, нали, едно такова мнение в обществото и налагано от медиите, че учителите са някакви страшни такива динозаври, които по никакъв начин не искат да ползват нищо ново, едва ли не там отиват на училище с страшно голямо отвращение и така нататък. Това е отвратително, което го правят. И отново тук числата оборват всичко, което се говори. 20% от всички учители в България, са се регистрирали. Не всички са се платили, естествено, но 20% означава, че те проявяват интерес, търсят нещо ново, с което да представят по-интересен начин материала в училище, искат нещо да направят, развиват се. Този мит и този е разбит. С това поприключвам. По домашното образование не мога да кажа, че съм специалист. Тук съм, за да ви покажа какво съм научил до сега и какво смятам, че може да ви е полезно. На всяко едно семейство историята е различна. Вие ще намерите конкретно това, което работи за вас. И за някои ще работи, уча се, за други може би не. Тествайте различни неща. Масово работи и това е посоката за следващите години. Аз съм сигурен, че такъв тип платформи, не само в България, целият свят, ще бъдат един от стълбовете в образованието. И това се случва благодарение на предприемачите, които здраво натискаме тази система и благодарение на вас. Благодаря ви.